А, вихрен го няма. Да. Няма да ни такова. Няма да минеме през финала. Това са състезания, които се случват за някои състезатели веднъж в живота. И това вече супер изненада. За крайната победа, ако разпуска от първа позиция, ще бъде най-сигурно, че няма да се замесва в неприятности, като ние, с които видяхме преди малко. Ако скоростта е доста висока, сам може да се замеси такива неприятности, така че отново трябва да са внимателни. Спускането след преминаването през качването. Газ надолу!
стигнем това с шосейката. Не е отворена е вратата. Дясно. Лево. Какво се извиках на полицая? Лево. Извика, чули? Някой? Някой ме извика. Къде бе? Но и тук някой вика, давай 30. Така ли? Thank you. Айде. Кога? Здрасти. Да, аз минах. И аз правих една сравна. С тебе се видяхме като се разминахме на Керика, да. Аз не се познах. Тогава моята публика да викам. А и аз не ме познах и после вече видях по сторицата. Утре ще ходиме, нали? Да, как, ама аз съм на шосето. И ние сме на шосето. То, че е страшна свинщина. Да, и на нашите И ние сме се писали на шосето, ама ние сме начинаещи малко в шосето. Дали за... за тренировка. Добре. Айде, утре ще се видиме. О, Добре. Отивам ти не си ни виждал. Да утре да се токам. Че утре ще... Ама айде, пускай се на Керика утре, не се занимай с глупости. Да ни засрамиш. Да ни засрамиш, аз така. 2 дена по разходих само. Айде, утре ще се видим. Чао. Ще ходим ли?